Здравейте! Добре дошли в канала Английски всеки ден. Ако гледате това видео, значи най-вероятно се нуждаете от уроци по английски и искате да напреднете в езика. Тогава нека ви кажа, че сте на правилното място, защото това видео е началото на нашия граматичен курс, който ще обхваща нивата от А2 до Б1. Днес ще започнем с една от най-важните и същевременно лесни граматически конструкции – инфинитива и неговата употреба за даване на заповеди. Пригответе си тетрадка, защото ще има много полезна информация за записване. Какво е инфинитив? Основната форма на глагола в английският език се нарича инфинитив. Това е формата, която се изписва и в речника, без никакви окончания или промени. Например, ако отворите английски речник и потърсите думата отварям, ще намерите open. Ако потърсите затварям, ще видите close. Това са инфинитивните форми на тези глаголи. Инфинитивът има много употреби в английски език, но днес ще разгледаме най-важната от тях, а именно даване на заповеди или команди. Защо избрахме да започнем точно с тази конструкция? Отговорът е много прост. Заповедите не включваме подлог, т.е. вършител на действието. Подлогът се подразбира автоматично. Когато кажа open the door, подлогът е ти или вие, което е една и съща дума на английски – you. Но тази дума не се изписва в заповедите. Тя просто се подразбира. Няма нужда да казваме you open the door. Само open the door е достатъчно. Това прави заповедите най-лесната конструкция за начинаещи, защото не трябва да се притеснявате за подлози, окончания или други усложнения. Сега нека разгледаме списък с 15-те често използвани глагола, които ще ви трябват всеки ден. Първо глаголи за движение и действия. Open – отварям. Close – затварям. Turn on – включвам. Turn off – изключвам. Take – взимам. Put – слагам. Следват глаголи за ежедневни дейности. Read – чета. Write – пиша. Listen – слушам. Look – гледам. Help – помагам. И накрая още няколко важни. Wait – чакам. Stop – спирам. Try – опитвам. Be – бъда, съм. Всички тези думи са в основната си форма инфинитива. Запишете си ги в тетрадката и опитайте да запомните произношението им. Сега да видим как тези глаголи се комбинират с съществителни имена в реални заповеди. Заповеди с open и close. Open the door. Отвори вратата. Open the window. Отвори прозореца. Open the book. Отвори книгата. Close the door. Затвори вратата. Close the window. Затвори прозореца. Close the book. Затвори книгата. Заповеди с turn on и turn off. Turn on the light. Включи осветлението. Turn on the TV. Включи телевизора. Turn off the computer. Изключи компютъра. Turn off the music. Изключи или спри музиката. Заповеди с take и put. Take the pen. Вземи химикалката. Put the book on the table. Сложи книгата на масата. И накрая заповеди с read и write. Read the text. Прочети текста. Read carefully. Чети внимателно. Write your name. Напиши името си. Write the answer. Напиши отговора. Забележете как всички тези команди използват инфинитивната форма на глагола без никакви изменения. Отрицателната форма за заповеди е много проста. Тя започва с don't и след това слагаме инфинитива на глагола. Ето примери. Don't open the door. Не отваряй вратата. Don't close the window. Не затваряй прозореца.
Don't turn on the TV. Не включвай телевизора. Don't take my pen. Не взимай моята химикалка. Don't write here. Не пиши тук. Don't read now. Не чети сега. Don't listen to him. Не го слушай. Don't wait for me. Не ме чакай. Don't stop. Не спирай. Don't try this. Не опитвай това. Формулата е много проста. Don't плюс инфинитив на глагола. Винаги е така и няма изключения. Може би забелязахте думичката the много от изреченията. Това е определителен член, който използваме, за да членуваме съществителните имена. Скоро ще имаме отделен урок за употребата му, но за сега запомнете. Window – прозорец. The window – прозорецът. Door – врата. The door – вратата. Отлично! Днес научихте какво е инфинитив, как се използва за заповеди, 15 основни глагола и техните комбинации с съществителни, отрицателната форма с don't и основната употреба на the. Вашето домашно е да упражнявате тези заповеди всеки ден. Казвайте си на английски какво да направите. Open the door, turn on the light, take the book. В следващият епизод ще разгледаме глагола to be и неговите форми. Ако клипът ви е харесал, абонирайте се за канала. Благодаря ви за вниманието и до скоро!